Здравейте, дами и господа, аз съм Низ. Днес ще покажа как да си изтеглите Bandicam. Просто така. Влизате в Google. Като влезем в Google, пишем Bandicam, download. Ето го. Така. Тук се го инсталирате. Тук download. И тук ви идва. Като ви дойде тук, цъкате върху него, инсталиране, български, напред, ето напред. Тук си избирате къде да ви е. После цъкате и той ви изрежда и Bandicam е готов. От мен беше толкова. Довиждане, чао!